към световно единство. Гарика, така казва Господ на силите, не слушайте думите на пророците, които ви пророкуват. Те ви учат на суета, изговарят видение от собственото си сърце, а не от устата Господни. Еремия 23:16. Те са единомислени и предават на звяра своята сила и власт. Откровение 17:13. Ако окултната мечта за нов световен ред някога започне да се осъществява, последователите на Нью Ейдж рано или късно биха представили своето дело пред обществото. Те ще трябва да убедят човечеството, че старият световен ред, основан на древна система от суверенни държави и повлиян до някъде от някои библейски принципи, се е провалил и че е необходим нов ред за трайно оцеляване на Земята. Това няма да бъде лесна задача. Докато процесът на привикване с тази измама е напредвал в продължение на десетилетия в областта на медицината, психологията и висшите учебни заведения изобщо, е била видяна необходимостта от привличане на творческата част от обществото, за да се доведат хората до съзнателна подкрепа на такива драстични промени. Окултистите ще трябва да провеждат невиждана кампания за връзки с обществеността, включително писането на книги и производството на филми. Те ще трябва да информират всеки относно качествата на тази благородна кауза. Нуждата от глобално единство по някакъв начин трябва да бъде вкоренена в ума на всеки човек. Въпреки че New Age организациите като Световната конституционна и парламентарна асоциация World Constitution and Parliament Association започнаха да изграждат мрежа за световно единство, световно правителство през 60-те години на 20 век, тяхната кампания не беше спечелила приемането на борда до 80-те. През това време идеите на New Age от много далеч ни станаха модерни. С края на студената война безпрецедентна вълна от събития на обединение започна да обхваща света. Зад тази вълна се появяват огромен брой окултни сътрудничества, въпреки че това остава напълно незабелязано за обществеността. Една необикновена книга, озаглавена Планетарно, пълномощие да Планетари Комишън беше отговорна за голямото засилване на тази активност. Писана през 1984 година. Книгата Планетарно пълномощие чертае курса на човечеството за достигане на квантовия скок във века на Водолея, точката омега на човешката еволюция, споменавана от Алис Бейли, Теяр Шарден и други окултни утописти в миналото. За да се впусне в това движение към безсмъртието авторът, инструктиран чрез своя дух водач, представя план за най-голямото човешко усилие за обединение след Вавилонската кула. Това широкомащабно събитие беше наречено Световен ден на изцелението и се проведе на 31 декември 1986 година. Представено като събиране в едно на човечеството, за да подкрепи световния мир, събитието всъщност послужи за обединяване усилията на привържениците на New Age по целия свят, предизвиквайки импулса, необходим за откриването на техния нов окултен ред. Повече от 12 години изминаха от Световния ден на изцелението, но последиците продължават да се усещат. Това помогна да бъдат насърчени други важни събития на единство като конференцията за Земята в Рио-де-Жанейро през 1992 година и конференцията на парламента на световните религии през 1993 година. Събрания, организирани от някои от тези хора. Поради успеха на Световния ден на изцелението и събитията, които той задвижи, авторът на Планетарно пълномощие става известен в окултните кръгове като специален пророк с духовна мисия. Името на този така наречен пророк е Джон Рандолф Прайс. Джон Рандолф Прайс Джон Рандолф Прайс, 1932, Джон Р. Прайс започва своето метафизично търсене през 1967 година. Поради чувство на духовно безпокойство и липса на задоволство, той се радвал на голям успех в областта на рекламата и връзки с обществеността, работейки като изпълнителен вице-президент на Чикагска агенция и президент на фирма с седалище в Хюстън, но изпитвал духовна празнота и търсил отговори. За нещастие винаги ги търсил на погрешните места. Желанието на Прайс да открие смисъла на живота го завежда дълбоко в мистицизма на New Age. Той започва да изучава философските мистерии на древната мъдрост, обединявайки тези учения с духовна психология и метафизика. Неговото познание в тази област в крайна сметка ще го направи изтъкнат говорител на Обединената църква и веригата ново мислене на Тод. Теологията на Прайс набляга на човешките свръхестествени богоподобни качества и представя идеята,
че човек е абсолютно способен да постигне рая на Земята, това ще стане, ако той позволи на вселенската енергия да насочва неговия живот. Неговата философия е типична за духовните лидери на New Age. В своята книга «Свръхсъществата» от 1981 година, той теоретизира. Казва се, че преди всичко измислицата е базирана на факт. Това означава ли, че има зрънца истина и в измисления Супермен? Какво е имал предвид създателят на този комикс, когато за пръв път се е появила идеята? Дали той интуитивно е повярвал, че човек някой ден може да еволюира в свръхчовешко творение с сили извън този свят? Ако е така, той е бил прав. Той продължава и заключава. Съвременната наука съобщава, че цялата Вселена е изградена от енергия. Просветлените ни казват, че тази енергия е в действителност, присъствието и силата на Вселената, всезнаеща, всеобичаща, всеприсъстваща, и че тази чиста разумна енергия е обособена в човек, също както човек. Забележете колко бързо Прайс скача от истината на науката към рискованото твърдение на просветлените. Подобни предположения са налице във всички книги на Прайс. Те показват, че тези писания и планове за Световния ден на изцелението са духовно направлявани. Джон и Джан Прайс, биографичен обзор. Джон Рандолф Прайс и неговата съпруга Джан са съоснователи на фондация Куартус. Описвана от тях самите като организация за духовно изследване и комуникации, фондацията е била основана през 1981 година. И нейното управление е в Борн, Тексас, близо до Сан Антонио. Тяхната биография казва: семейство Прайс посветиха повече от 25 години на изследване философските мистерии на древната мъдрост и на обединяване на тези учения с психологията и духовните метафизики. Като признание за тяхното дело те получиха наградата Изразената Божия светлина от Асоциацията на Обединените църкви през 1986 година. Джон беше номиниран за хуманитарна награда, представена от област Аризона на Международния алианс Ново мислене, а през 1984 година той беше представен за наградата Джозеф Мърфи на Ман в знак на признателност и оценяване на неговата изтъкната служба и ръководство, които той е дал на движението Ново мислене по целия свят. Джон е изтъкнат New Age автор, написал 12 книги, включително и националния бестселър «Ангелите вътре в нас» в Авцет Цилумбине и неговото продължение «Ангелска енергия. Как да впрегнем силата на ангелите в нашия всекидневен живот». Друго популярно заглавие на Джон е «Практична духовност», книга, отнасяща се до практичното прилагане на метафизични принципи, включително предимствата на медитацията, установяване на мост между ума и сърцето и 12 ритуала, необходими за съвършено майсторство, духовната философия на новия свят, свръхсъществата и планетарна комисия, което представя Световния ден на изцелението, едно свързване на умовете за мир, което започна през 1986 година. И продължава да се провежда всяка година на същата дата. Неговата съпруга също се радва на успех. Тя е национално известен лектор по динамики на позитивното живеене и автор на «Другата страна на смъртта» в Авцет Цилумбине. Книга, базирана на нейната опитност от среща с смъртта и посещение отвъд завесата през 1993 година. Тя също пише рубрики по практична духовност за списание «Цялостно здраве». Семейство Прайс станаха могъщо дуло в движението New Age. Достигане на критичната маса. Според Прайс неговият дух водач Ашер комуникира с него относно разрушителната сила на шаблоните на негативните мисли и важната роля, която годината 1987 ще изиграе за преобръщане в обратна посока на тази тенденция. Основавайки се на своята теология, която набляга на силата на ума, ние като колективно човечество имаме силата чрез негативните мисли да предизвикваме войни, глад, торнада и дори престъпления на насилие. Когато достатъчно хора мислят негативни черни мисли, това засяга цялата планета и враждата започва да влияе на други хора. Това убеждение се разглежда в кръговете на New Age като концепцията за стотната маймунка. Аналогията е нещо такова, имало 99 маймунки на някакъв тропически остров. Един ден една маймунка се научила да си мие сладкия картоф, преди да го изяде. Скоро тя научила и друга маймунка да прави същото и най-накрая всичките 99 маймунки на този остров си миели сладките картофи.
В същото време на следващия остров, без какъвто и да било личен контакт, стотната маймунка сама започнала да си мие сладките картофи. Маймунките направили еволюционния квантов скок в едно по-високо състояние на съзнанието, установявайки този нов шаблон в родовия ум на маймуните. Прайс обяснява, тъй като ние всички сме свързани и се съединяваме на субективно ниво, всеки отделен импулс в съзнанието е запечатан и регистриран в колективното съзнание на човечеството, полето на вселенска енергия, разглеждана като ума на расата. Тази концепция, основаваща се на ученията на Юнг и Шарден за колективното подсъзнание и глобалния мозък, поддържа мнението, че до този момент в човешката история масата от тъмна енергия в ума на расата е не напълно критична. С други думи, верижната реакция от негативни последици не се само подсилва. Окултистите основно вярват, че светът досега не се е самоунищожил, защото са били освобождавани достатъчно позитивни светлини в миналото чрез появата на различни духовни учители. Тези учители, както те твърдят, пронизват тъмнината и по този начин предпазват човечеството от самоунищожение. Те искат да повярваме, че Исус е бил един от многото такива велики учители. За да възпрепятства всякакви бъдещи проявления на тъмна енергия, Джон Прайс изпълнява инструкциите на своя дух-водач, призовавайки за масова световна медитация Световният ден за изцеление. Тази медитация, твърди той, завинаги ще обърне полюсите в сферата на енергията, достигайки, по общото мнение, критичната маса на позитивна енергия. Прайс вярва, че ако 50 милиона хора медитират едновременно, освобождавайки своите енергии в магнитната област на Земята, цялата вибрация на планетата ще започне да се променя. Ето защо това събитие беше предвидено да настъпи едновременно по целия свят. Разписанието, дадено на СТР 155 от Планетарна комисия разкрива, че това събитие е било координирано, така че да се случи точно на обяд по Гринвич. Ако живеете в Москва, вие трябва да медитирате в 15.00 часа. В Токио, 21.00 часа. В Хонолулу, 2.00 часа. В Денвър, 5.00 часа. И така нататък по целия свят. Прайс също се е надявал, че 500 милиона човека ще дадат своето умствено съгласие за изцелението на планетата чрез този процес. Това не само би държало размера на негативната енергия в състояние под критичното, но също така ще започне да разчупва лошата енергия на тъмните центрове. По този начин колективното съзнание се подготвя за мощното проникване на светлина в финалния ден на 1986 година. Прайс вярвал, че ако това начинание е успешно, този свят може да бъде преобразен в рай, точно сега. Ако всичко това ви звучи повече като странен научно-фантастичен филм, отколкото действително събитие, предвидено да промени света, можете да бъдете сигурни, че Прайс и неговите съучастници са, и продължават да бъдат, напълно сериозни. Планиране на събитието. Бяха изготвени широкомащабни планове за обезпечаване успеха на Световния ден на изцеление. За да помогне за разгласяването на събитието, фондация Куартус изнасяше всеки месец актуализирани данни, насочвайки вниманието към своите мероприятия в най-големите градове на цялата планета. В един от тези доклади Прайс подчертава: трябва да бъдат достигнати и повлияни още милиони. Журналистите трябва да пишат в масмедиите за комисията. Тези в предаванията и филмовото производство трябва да разпространят вестта. Всеки съветник, семинарен лидер, лечител, служител, практикуващ лекар, адвокат, автор, издател, възпитател, учител и писател трябва да пише и говори за комисията. Всяка духовна група трябва да се издигне над конкуриращите отношения и да се съберат заедно в дух на сътрудничество за изцеление на света. Никакъв конфликт на философии не трябва да ни пречи да се поддържаме един друг в това начинание. Всеки верен християнин би трябвало да има сериозен конфликт на интереси, участвайки в Световния ден на изцелението, тъй като мотивите и теологията на организаторите говорят диаметрално противоположни неща на учението на Библията. Разгледайте следните арогантни забележки на Прайс. Трябва да бъде съвсем ясно, че няма никакъв външен бог, който да извика: «Стойте, момчета, твърде далече отидохте, аз идвам на земята да въдворя и установя мир между човеците и народите». Богът, който ще спаси човечеството, ако то трябва да бъде спасявано, е божественият потенциал вътре в самото човечество, небесната искра вътре във всеки индивид. Вече няма никакво съмнение,
че Вселената е предназначена за жилище на раса от богове. Изказвания като това се появяват във всички писания на Прайс. На 1 май 1986 година, в доклад на Планетарната комисия Прайс се хвали за своите внимателно съставени планове и изброява организациите, активно подкрепещи Планетарната комисия и Световния ден на изцеление. Списъкът включва Националната асоциация на метафизиците, емисарите на Божествената светлина, Центърът Елизабет Кублер-Рос, Финдхорн, Международният алианс на новото мислене, Асоциацията на служителите на единство и Сдружението на затворите. Според сведенията, публикувани от Куартус, наетите специализирани спортни съоръжения за Световния ден на изцелението са включвали Хюстън Астродом, Мак Никълс Арена в Денвър с по-късното представяне на Джон Денвър, Колизеум Омни в Атланта, Метродом в Минеаполис, стадиона в Сан-Диего и Университетската спортна арена на Нью-Мексико в Албъкърки. Други събирания са били планирани за повечето големи градове в Америка. Член на New Age от Канзас Сити съобщава за своите намерения за тази общност. Ние искаме да предизвикаме творческите сили на Канзас Сити чрез музика, визуални изкуства, танци и драма, с всичко, което е в съгласие с сентенцията на Теяр Дю Шарден, бъдещето на света е в наши ръце. В Аляска една жена се свързала с няколко стотин църкви по телефона, насърчавайки пасторите, че Световният ден на изцелението пресича всички религиозни и политически граници. Ето защо тя се надявала, че всеки ще вземе участие. Съюзът на методистите заедно с силите на правосъдието се домогнали до съгласието на всички свои методистки църкви в същия щат. Лутеранска служителка занесла обратно идеята на своя семинар през есента на 1986 година. А президентът на университета Аляска Пасифик направи информацията достъпна за студентите. Събитията в Аляска са подобни на тези в другите щати. Междувременно международните планове се придвижват напред, както са замислени. Доклад на Куартус през август 1986 година разкрива, че 18 африкански нации ще вземат участие и че цялото население на Шри-Ланка, 15 милиона души, ще бъде включено. Една New Age двойка в Израел организира група за достигане с цел обединяване на цялата тяхна страна зад това събитие. Комуникационната мрежа на New Age в Австралия съобщи, че те продуцирали специално 50-минутно телевизионно предаване, наречено Спрете часовника, което било с цел да помогне да се постигне критичното количество на позитивна енергия. И окултният център на светлината на Финдхорн, Шотландия привлече международното внимание на Планетарната комисия чрез своята New Age публикация Една Земя. Резултатите. За щастие Световният ден на изцеление привлече в Съединените щати по-малко хора, отколкото се очакваше. Това може би се дължи отчасти на факта, че множество християнски служители в цяла Америка разкриха окултното естество на това събитие. Тази тъмна страна беше осветена чрез някои от материалите, публикувани по повод събитието. Макар резултатите в САЩ да бяха по-малки от очакваните, медиите определено свършиха своя дял от рекламирането и защитата на събитието. Seattle News Times съобщава, 7000 медитираха за мир в Seattle Kingdom, Peoria Journal Star, Peorianският град на светлината в момент на сътрудничество на бдение за мир, Los Angeles Times, ръце се събраха в молитва по цялото кълбо. Последните новини на фондация Куартус за януари 1987 заявяват, че 2300 души в Санта Крус са взели участие в 5-часова програма, докато 2500 в Канзас Сити слушат помощник генерален секретар на Обединените нации Робърт Мюлер, който говорил за силата на Световния ден на изцеление. Събитието на Прайс успешно влезе в заглавията на първа страница в повечето главни градове. Дори само тази безплатна реклама издига медитацията в очите на последователите на New Age. Прайс се радва на растящ успех в чужбина, съобщавайки, че общо 77 страни и 524 организации са се включили в подпомагането на събитието. Насърчена от този отклик, фондацията му незабавно обявява неговите планове за втора годишна глобална умствена връзка. Неговата съпруга Джан заявява, ще се видим на 31 декември 1987 година. В 12.00 часа. На обяд, гринуичко време, и така, докато всички на Земята се съединят и докато и последният дойде при светлината. Важно е да помним,
че изходът от тези събития в края на краищата е в ръцете на Бога и че плановете на Сатана ще продължат само докато Бог се намеси. Псалом 2:1-4 ни напомня, че Господ е в контрол и има послед пренасене и отрицание на та дума. Защо се разоряват народите и племената намислят суета? Опълчват се земните царе и управниците се наговарят заедно против Господа и против Неговия помазаник, като казват, нека разкъсаме връзките им и нека отхвърлим от себе си въжетата им. Този, който седи на небесата, ще се смее, Господ ще им се присмее. Човечеството има склонността да търси човешки или базирани на окулта отговори за своя проблем с греха, всичко друго, но не и Божието решение, или поне така изглежда. В един царе, 8 глава израелтяните умоляваха Бога да им даде земен цар, така че и те да бъдат като другите народи около тях. Бог неохотно им даде цар, заявявайки, мене отхвърлиха, за да не царувам над тях. Един царе 8:7 Саул, първият цар на Израел, беше въвлечен в окулт, търсейки една магиосница от Ендор, вместо да потърси Божия съвет. Резултатът беше катастрофален и скоро той загуби живота си в една битка с враговете на Израел. Библията ни разкрива, че винаги настъпва разрушение и опустошение, когато човек отхвърли Божиите пътища в полза на сатанинските празни обещания. Това продължава да е вярно и днес. 1 Солунци 5:3 ни предупреждава, когато казват «мир и безопасност», тогава ще ги постигне внезапно погубление, като болките на непразна жена, и никак няма да избегнат. На 31 декември 1986 година и няколко пъти след това милиони хора се събират в името на мира, опитвайки се да манипулират световни събития чрез магични трептения, като всъщност призовават демонични духове чрез окултна медитация, вместо да ходатайстват пред принца на мира чрез молитва. Ако жителите на Земята не се покаят за своите окултни дейности, скоро Сатана ще бъде напълно упълномощен да осъществи разрушителните си планове. На страница 157 от доклада на Планетарната комисия Джон Прайс представя световната изцелителна медитация, за която се надява, че всеки ще я види през този трансформиращ планетарен час. Ще дам тук само част от нея. Сега е часът на новото начало. Аз съм съсъздател с Бога и това е едно ново небе, което идва, като добрата воля на Бога се изразява чрез мен на Земята. Започвам с мен. Аз съм жива душа и духът на Бог обитава в мен, заедно с мен. Аз и Отец сме едно и всичко, което Отец има, е и мое. Наистина аз съм Божият Христос. Има пълно единство и в това единство ние изговаряме Словото. Нека чувството на отделяне да изчезне. Нека човечеството се върне към божествеността. Това не е нищо повече от богохулство. През 60-те и 70-те години на 20 век много култови лидери обявиха, че са Христос или новият Месия. Много хора пренебрегваха техните твърдения като глупости. Днес ние сме свидетели как милиони хора в един и същ момент казват, наистина, аз съм Божия Христос. Исус ни предупреждава за такова богохулно време в Лука 21:8, а той каза, внимавайте да не ви заблудят, защото мнозина ще дойдат в мое име и ще казват, аз съм Христос, и че времето е наближило. Да не отидете след тях. Ние сме поколението, което става свидетел на изпълнението на това пророчество. Бързане към тяхната цел. В книгата Свръхсъщества Прайс се хвали, че придвижването към глобално общество и световна религия бързо напредва. Революцията започна. Тя започна преди повече от 100 години, но сега темпото е по-бързо. Из целия свят мъже и жени се обединяват за бунт и излизат напред, за да бъдат смятани за част от новата раса, която някой ден ще управлява Вселената. За да постигнат своята сатанинска цел за установяване на нова световна религия и световно правителство, окултните привърженици на елита интегрират своите идеи в нашата култура по един едва доловим, но в същото време мощен начин. Ние сме светът и Ярда Уърлд, например, не е просто песен. Тя стана теология на New Age. Събитията за човешко единство, популяризирани чрез най-известните New Age изпълнители, сега са популярно течение. Ние имаме САЩ за Африка, жива помощ, фермерска помощ, игри на добра воля, първо пробягване на Земята и ръце отвъд Америка, споменавам само някой. Този огромен брой събития, засягащи съзнанието, са безценни в рекламирането на идеята за тази планета като един жив организъм, едно независимо глобално село. Само жива помощ, както се твърди, се гледа от 1,5 милиарда души в 160 страни.
Това представлява почти един на всеки 4 човека в света. Тези събития показват колко е лесно да спечелиш огромен брой хора, които да подкрепят големи каузи, ако те са добре рекламирани. Организаторите на Price имат всяко основание да вярват, че Световният ден на изцеление ще бъде най-голямото от тази серия световни събития. Големи имена в шоу-бизнеса се появяват на тези събрания, за да осигурят големите тълпи. Някои от тях са действащи привърженици на New Age. Уил Нелсън, например, беше специалният изпълнител на 4 юли 1986 година. На концерта «Фермерска помощ» в Хюстън Астродом. Във вестник, издаван от активисти на New Age, той споделя силната си вяра в прераждането. Хари Белафонте, от друга страна, беше музикален директор за организирането на концерта и албума «Ние сме светът». Замисълът на това събитие претендираше, че ще облекчи световния глад. В по-късно интервю обаче за списание Билборд Белафонте изтъкна, че това всъщност е било друга част от кампанията за побеждаване на настоящата държавна система и изграждане на ориентирано към ООН световно правителство. Медийният магнат Тед Търнър взема участие в това, като спонсорира игрите на добра воля. На една от своите конференции той заявява, че Америка трябва да избере New Age президент, ако иска да оцелее през 2000-та година. Неговото желание се изпълни, но Америка не оцеля в резултат на това. Търнър обяви също така своето заключение, че Америка е най-големият проблем на света. Изглежда, неговата добра воля не успява да се разпростре върху неговата собствена страна, чиято система на свободна инициатива му дава възможност да стане един от най-богатите хора в света. В замяна на това той подпомага изграждането на New Age мечтата за световно правителство, споделяйки своето богатство с Обединените нации. Милиарди трябва да бъдат изчистени. Джон Прайс твърди, че новата ера вече е започнала, но сега човечеството има отговорността да създаде цивилизация, която да ги последва. Тази цивилизация на Водолея без съмнение ще отвори своите обятия да приветства всички, които прегръщат нейната нова теология. Обаче тези, които вземат думите на Исус на сериозно, аз съм пътят, истината е животът, и никой не идва при Отца освен чрез мен Йоан 14:6. Вероятно трябва да преживеят пречистване поради своите егоцентрични, сепаратистки идеи. Последователите на New Age гледат на християните като на егоистични или егоцентрични, тъй като те приемат библейското поучение, че всеки човек започва своето съществуване във времето в момента на своето зачеване, като създание, отделено от всемогъщия Създател. Да бъдеш сепаратист обаче според теологията на New Age означава да отхвърлиш пантеисткия възглед, че всичко е Бог. Тези сепаратисти, които отхвърлят ученията на пантеизма и които не вярват, че всички световни религии могат да бъдат слети в една религиозна система, пречатите трябва да се справят с тях по някакъв начин. В книгата «Практична духовност» Прайс изразява своята надежда, че изграждащият процес на Планетарната комисия може да бъде извършен в мир и хармония с нейните дейности, произвеждайки драматични промени за доброто на цялото човечество. Този духводач обаче, Ашер, явно вижда нещата по малко по-различен начин. Ашер обяснява своята концепция на Прайс относно пречистващия процес в подробности. Това съединяване на енергии, което ще достигне своя апогей на 31 декември 1986 година. Ще премахне заплахата от глобална война, но няма да елиминира всички местни военни действия. То също така ще предизвика драматичен напредък в научните открития, подновявайки концепцията за държавна религия и църква и ще служи като пръстен на защитата за повече от 3 милиарда хора. Природата скоро ще навлезе в своя пречистващ цикъл. Тези, които отхвърлят земните промени с отношението това не може да се случи тук, ще преживеят най-голямото чувство на страх и паника, последвано от яростни и насилствени действия. Тези индивиди с своите ниски стойности на трептения ще бъдат премахнати през следващите 20 години. Прайс откликва на този водач. Знам, че един от най-сериозните проблеми, които имаме днес, е свръхнаселеността, но изтриването на повече от 2 милиарда души от лицето на Земята е малко драстично, не мислиш ли? Ашер отговаря, кои сме ние да кажем дали тези хора не са доброволци да станат част от разрушение и възстановяване с цел израстване на душите? Адолф Хитлер беше отговорен за смъртта на около 50 милиона души по целия свят чрез ужасна световна война и гонението, което той предизвика.
И сега Ашер призовава към елиминирането на повече от 2 милиарда души, за да осъществи своята New Age цел. Невероятно е, че това се предлага в името на същия този световен мир и единство. Въпреки че тази сатанинска омраза цели да унищожи милиарди човешки животи, всъщност няма никаква критика от страна на лидерите на New Age относно този чудовищен план за геноцид. Независимо, че не само вреди, но и обижда, Прайс получава обширно поле за изява на своето събитие от международните медии, всъщност всички те са благоразположени. Трудно е да си представим, че всички медийни представители, включени в Световния ден на изцеление, са невежи относно реалната цел на събитието. Никой ли от тях не отдели време да проучи окултния произход на Прайс? Ако са го направили, защо никой не ни предупреди? Възможно ли е някой от медиите да подкрепят неговия New Age план? А какво да кажем за нашите политически лидери в Вашингтон? Доколко те са информирани? Повечето от тях запазват странно мълчание, когато дойде момент да се обяснява движението New Age и техните смъртоносни планове срещу християните и боящите се от Бога евреи. Прайс още веднъж се позовава на зловещите планове на Ашер за планетата Земя в един репортаж, рекламиращ Световния ден за изцеление. Чрез усилията на милиони мъже и жени с чисти мотиви и съзнание, посягайки към Христоподобие, светът на иллюзията ще се раздели на острови от светлина и тъмнина. Тези, които са притеглени от светлината, ще се съберат като един. И те ще бъдат взети в светлината, и те ще станат светлина. И светлината ще се разпростре към острова на тъмнина и той ще престане да съществува, курсивът е добавен. Изявления като тези напомнят запис мата на душевадеца от К.С. Луис. Всичко е наобратно. Хората, въвлечени в тези лъжливи окултни дейности, ще направят добре, ако обърнат внимание на пророк Исаия, горко на онези, които наричат злото добро, а доброто – зло, които заменят тъмнина за светлина, а светлина за тъмнина, които заменят горчиво за сладко, а сладко за горчиво. Техният корен ще изгния и цветът им ще се разпръсне като прах. Защото отхвърлиха полуката на Господа на силите и презряха думата на святия Израиле в Исаия 5:20-24б. До тук разгледахме влиянието на един човек и неговия демоничен дух водач върху световния ден на изцеление. За да не си помислим, че теологията на Прайс е била уникална сред тези, които са рекламирали тази масова New Age медитация, нека разгледаме друга ключова личност, която е посветила много време и енергия, за да се осъществи успешно това събитие. Барбара Маркс Хюбърт. Барбара Маркс Хюбърт, 1929. Барбара Маркс Хюбърт е приятно изглеждаща възрастна госпожа, с прошарена коса и заразяваща усмивка, с огромен ентусиазъм за разрешаване на световните проблеми. За жалост, независимо от това, колко добронамерено може да изглежда, тя е заслепена от великия измамник и води хиляди нищо неподозиращи последователи надолу по пътеката на духовна тъмнина. Барбара е израснала в привилегирован дом като дъщеря на покойния производител на играчки Луис Маркс. Нейният списък от акредитивни писма и сфери на влияние изглежда като кой-кой е в Америка. Тя завършва политически науки в колежа Брайан Моуър с много добър успех и през 1970 година. Е съосновател Джон Уайтсайд на Комитет на бъдещето Committee for the Future. Тя също помага в основаването на Световното дружество на бъдещето World Future Society и през 1966 година. И продължава да служи в неговия борд на директорите. От тогава то прераства в международна организация с повече от 30 000 членове в 80 страни. Дружеството действа чрез местни клонове в над 120 градове. Неговото влияние достига чак до Белия дом и Конгреса. Хюбърт води много активен политически живот. Тя е бивш член на Комитета на председателите на Националната програма за образование National Education Curriculum и е била кандидат от Демократическата партия за вице-президент на САЩ през 1984 година. Това беше годината, когато Уолтер Мондейл тича за президента и губернаторът Марио Куомо се обърна към Националния демократичен конгрес. Тя е основател и на новия световен център на World Center в Вашингтон и е била наблюдател на организации като Федералната администрация по енергетика, Долната камара на Конгреса и Сената. Барбара също така продуцира радиопрограма, наречена Нови сведения от стаята на Мирано Нус Фрънда Пис Рум,
което според нея е едно международно радио, достига не до него на цялото поле от хора, които съдържат вътре в себе си планетарното ДНК, следващата стъпка в еволюцията. По-настоящем тя ръководи организация, наречена Център за еволюция на съзнанието Center for Conscious Evolution, която популяризира нейните окултни идеи. Главният организатор, главната страст на Хюбърт е да доведе до световно единство чрез реструктуриране на световните правителства. Като резултат от нейното влияние, конференцията за човешко единство основава подгрупа от 40 човека, които да създадат контакти с ръководителите на всички религиозни групи в света, за да получат тяхната подкрепа за световния ден на изцелението. Барбара също така разпространява веста чрез многото свои семинари, лекции и международни пътувания. През пролетта на 1986 година, например, тя прави специално пътуване до Съветския съюз с още 80 други американски граждански дипломати, които да се включат в диалог с съответните свои партньори на тема в търсене на позитивно бъдеще. Докато е там, тя открива, че Джозеф Голдин, един московски писател, който вероятно никога не е чувал за Планетарната комисия, работи по програма за навечерието на новата 1986 година, която била идентична с нейното виждане и това на Прайс за Световния ден на изцеление. Джозеф Голдин споделя своето собствено виждане. Кой ще напише сценарий за новогодишно празненство, включващо 2 милиарда души? След успеха на световния концерт Жива помощ на 13 юли 1985 година, който събра феноменален брой световна публика в подкрепа на значимостта на събитието, едно глобално новогодишно празненство с център Москва не е толкова безумна мечта. Все пак как един човек ще напише сценарий за това мегавидение? Хората от различните страни ще бъдат развълнувани, преживявайки чувството на далечна близост, и могат с удоволствие да съпътстват празненството с запалени свещи. Като резултат от това 2 милиарда души по целия свят ще се видят един друг посредством телемостове. Безсмислено е да казвам, че Барбара Хюбърт и Джозеф Голдин започват да работят заедно. Голдин получава съдействие за своите международни връзки от Евгений Велико, вице-президент на Съветската академия на науките. Велико е участвал с Михаил Горбачов в масовото въвеждане на употребата на компютри в СССР. Търговският департамент на САЩ според сведенията вече е дал зелена улица за компютърните връзки на Голдин към американските му контакти. Всъщност, Тед Търнър и московският религиозен изцелител са разговаряли чрез свързаната система. Вижда се, че Джозеф Голдин планира мирното събитие на 31 декември като главен фокус за своите електронни обмени. Били са направени ангажименти с MTV за организиране на глобална телевизионна връзка на 7-те континента, подобна на тази, организирана за Световния ден за изцеление. Освен предаването по мрежата с Голдин на Световния ден за изцеление, Хюбърт спонсорира многобройни диалози за единен свят с руснаците. За своите преживявания тя казва, никога няма да забравя съветско-американските разговори на граждани, които организирахме в ранните години на Горбачов. Това беше демонстрация на обединяване, различно от всичко, което някога съм преживявала. Ние поканихме руснаци и американци да се срещнат като отряд с специална задача, да развият присъединителни проекти и социални нововъведения за третия милениум. Ново обяснение на Библията. Барбара Хюбърт разглежда 31 декември 1986 година. Като планетарна петдесятница, където участниците ще имат силите на Христос да изцеляват, да възкресяват мъртви и дори да преобразяват своите физически тела, така както Христос преобрази своето. Хюбърт ни учи, че всички ние сме клетки на световния разум. Чрез притежаване, свързване и споделяне на световния разум ние ще разкрием ключа за планетарната промяна на съзнанието, правейки квантовия скок в духовната еволюция напред към достигането на наша собствена божественост. Нейното New Age обяснение за това, какво се е случило на деня на Петдесятница в горницата с 120-те последователи на Исус е твърде интересно. Той изопачава библейската духовна реалност в окултна New Age опитност. Вярвам, че беше създадена една магнетична област на съзнание, което активира спящите сили, съществуващи във всеки един от нас. Те станаха безстрашни и бяха преобразени чрез резонанс, чрез безусловна любов, и това предостави ниво, в което колективно да се преживее духът.
Планетарната петдесетница ще бъде едно масово преобразяване и упълномощаване на милиони изведнъж. Второто идване чрез издигане на нашето собствено съзнание към христоцентрираното съзнание. Тази концепция съвпада с New Age обяснението на Джон Прайс за второто идване на Христос, което в действителност описва идването на Антихрист и неговата световна система. Завръщането на Христос според този окултен възглед е едно обяснение на феномена, в който едно ново енергийно поле ще изчисти човешкото съзнание, правейки го да стане христоиндивидуализирано. Кой ще преживее този вид второ идване? Очевидно не истинските християни. Госпожа Хюбърт ни казва, че ние не можем да достигнем дървото на живота, дървото на безсмъртие в състояние на егоцентрично съзнание, задъхвайки се под измамата, че сме отделени. Силата, която хората ще наследят, е твърде велика за егоцентричен човешки род. За да улесни постигането на своите цели, Барбара съчинява своя собствена версия на книгата Откровение, наречена Ръководство за съсъздатели на квантовия скок. В своята книга Еволюционно пътуване тя обяснява какво е довело до написването на този материал. Тя ни казва, през целия си живот съм търсила смисъла. Родена през 1929 година. В ухолна еврейска агностична обстановка, аз не получих никакво духовно обучение. Нейното търсене я води по много пътеки надолу преди накрая да прочете феноменът на човека от Теяр Шарден. Тя обяснява, това беше едно богоявление за мен. Има един повтарящ се, разгръщащ се образец в процеса на природата, който води до една по-велика цялостна система, по-високо съзнание и свобода. И това става сега. То не е завършено. Светът се развива, не само човекът. Не само, че имам неизползван потенциал за растеж. Но светът също. А също така и нашият вид. А също така и Вселената. Нещо ново идва. Магнетичното привличане е вярно. Мога да се доверя на интуицията си. След като изучава творбите на Шарден, Барбара започва да търси хора по целия свят, които работят по аспектите на следващата стъпка на човечеството напред и които като нея чувстват привличането, което Шарден описва. Ученията на Шарден за квантовата трансформация, духовната еволюция и всичко, което е глобално свързано, я привличат и я въвличат в сърцевината на неговата теология. Главният проблем от гледна точка на Барбара е, че човечеството все още е егоцентрично и страда от заблудата, че е отделено от Бога. Спомнете си, че според New Age теологията да бъдеш егоцентричен и сепаратист означава да вярваш, че ти си грешно създание, нуждаещо се от благодатта и прощението на един личен Бог. В действителност това описва богоцентрирана, а не егоцентрирана личност. New Age-ерите обръщат всичко с главата надолу. Те са тези, които са егоцентрирани, търсейки своето собствено лично упълномощаване и освобождение от един личен Бог, вместо да се стремят да му служат и да го обичат като създател на целия живот. Вслушване в другата страна, в състояние на безизходица през януари 1980 година. Хюбърт наема къща в Санта-Барбара, за да напише книга за своя еволюционен възглед. Близо до един манастир тя твърди, че е чула гласа на Исус да й казва, «Моето възкресение беше сигнал за всички вас». В този момент Барбара направила грешката на живота си. Тя послушала думите на този фалшив Христос, паднал ангел и станала канал за това, което е лъжливо. Ето какво е казал този глас на измама. Церемонията на причастието е, за да стане церемония на единство. Както всеки човек си има по-високо, по-мъдро аз, така и с човешкия род като цяло. Бъдете членове на по-зрял род. Вие имате силите на естествения Христос. Дойдох на земята, за да разкрия ето това. Ваши са силите. Ваша е славата. Вие, всички вие, които жадувате и сте готови, сте пътят. Бъдете фар на светлина в себе си. Тази мъничка група, това смело паство от души, привлечено към бъдещето на света, е моят авангард, моят нов ред на бъдещето. Те са себе избрани души, които са дошли на света, за да изпълнят чудото на възкресението, както трансформирането на Homo sapiens в Homo universalist. Барбара споделя някои от своите реакции и мисли, когато тези откровения са дошли към нея. Шлюзовете на моя ум бяха отворени. Това беше като една невидима ръка, която активира резерва на паметта на моя мозък. Аз нищо не ръководех. Аз не мислех за нищо. Аз само записвах потока от идеи. Понякога гласът, който наричаше себе си Исус, обясняваше повелително.
В други епизоди изглеждаше сякаш това бяха гласовете на тези по-стари братя и сестри, които бяха преминали отдавна и вече знаеха пътя. Аз чувствах, че аз, моето нормално събуждане, съзнателна личност, която беше търсеща, всъщност създаде текста с иерархия на друго, по-висше аз. Другите части като че ли дойдоха от колективния вид на съзнанието. Разрушаване на стария ред. Със своя отворен за духовния свят ум Хюбърт започва да вижда новия завет в различна светлина. За нея той става книга с инструкции за финалното броене до раждането, отделянето на богоцентрираните от егоцентрираните. Нейните преживявания я водят до заключението, че книгата Откровение е последното предупреждение за земните, егоцентрираните хора, откриваща подробности за скръпта, която ще дойде, и съзирането на новия Ерусалим, който просветеното човечество ще трябва да построи. Гласовете на Хюбърт продължават да й дават тълкование на шеста глава на книгата Откровение. Тя очаква, че ние ще повярваме, че това е едно божествено откровение и че тя жена без каквото и да било библейско обучение и без лични взаимоотношения с Създателя, е избраният съд. Обяснението, което Хюбърт дава за това, защо тя чува свише, е, че е била объркана и е търсила отговори. Това, което следва, звучи много като още едно писмо от Чичо Скрютейп до Лормуд, лъжливия демон, герой на К.С. Луис. За Откровение 6, 4 гласовете казват на Хюбърт. Човечеството няма да бъде в състояние да направи прехода от земния към вселенския живот, докато плявата не бъде отделена от сеното. Великият жътвар трябва първо да ожене, преди ние да можем да направим квантовия скок към следващата фаза на еволюцията. Никакъв световен мир не може да господства, докато егоцентрираните членове на планетарното тяло не се променят или умрат. Това е изборът. Червеният кон е разрушението по време на процеса на раждане на този, който отказва да бъде роден в богоцентриран вселенски живот. Този акт е така ужасен, както убиването на раковата клетка. Това трябва да бъде извършено в името на бъдещето на цялото. Тъй да бъде, бъдете готови за процеса на отсяване, който започва сега. Вторият печат разкрива червен кон и яздещият на него имаше властта да вземе мира от земята. Това показва неизбежността на процеса на селекция, който ще разкъса на части стария ред и ще разруши тези, които избират да останат егоцентрирани остатъци от миналото. Гласовете на Барбара неведнъж се опитват да сплашат християните, които разнасят истината за Исус Христос, модерните моралисти, които проповядват непоправимата деградация на човешките същества като грешници, убиват свидетелствата на надежда. Но дори сега моите легиони се умножават. Посланието към християните е ясно. Апостол Йоан ни казва, че единствено Исус може да ни освободи от греха ни чрез своята кръв. Откровение 1, 5. Барбара Хюбърт слуша гласове, които обаче и казват различно евангелие. Тя се подиграва и противопоставя на истинските християни, казвайки, евангелистите прокламират, че царството на Бога е близо. Те подтикват към покаяние и приемане на Исус като твой личен спасител. Твоята работа е да си представиш новия Ерусалим като общество на пълна хармония, където всеки човек е естествен Христос. Скъпи възлюбени, вие сте моят нов ред на бъдещето. Моята Библия рисува една много различна картина на новия Ерусалим. И градът нямаше нужда от слънце, нито от луна да го осветява, защото Божията слава го осветяваше и неговото светило Агнето. Откровение 21, 23. Същият този Агнец е в абсолютен контрол на всички описани събития в 6 глава на Откровение. Той е този, който разчупва печатите в стихове 1, 3, 5, 7, 9 и 12. Също така по-късно той е, който разчупва седмия печат на мълчание, на катастрофа за околната среда и тъмнина в Откровение 8, 1. Кой е този Агнец? Йоан Кръстител го разкрива като Исус Христос. Йоан 1, 29. Демоничните гласове на Хюбърт продължават своята антихристова версия на голямата скръп. Ние, старейте, чакахме търпеливо до последния момент преди квантовата трансформация, за да предприемем действие на отсичане на този покварен и покваряващ елемент в тялото на човечеството. Това е като да наблюдаваш как нараства тумор. Нещо трябва да се направи, преди цялото тяло да бъде разрушено. Егоцентрираните членове трябва да бъдат унищожени. Няма друга алтернатива. Само богоцентрираните могат да се развиват. За щастие вие, скъпи възлюбени, не сте отговорни за този акт. Ние сме.
Ние сме отговорни за Божия процес на подбор за планетата Земя. Той избира, ние унищожаваме. Ние сме ездачите на бледия кон смърт. Ние ще използваме всякакви средства, за да извършим това дело на разрушение колкото се може по-бързо и по-безболезнено за едната половина на света, които са способни да се развиват. Сега всичко е глобално и свързано. Почти всяка личност ще наследи силата на разрушение и съсътворение. Вътрешният глас, по-висшето аз, собствената връзка на всеки човек с Бога, независеща от свещеници, проповед, църква или наставник, трябва да бъде чувана директно. Тези от вас, които знаят какво се случва, едната четвърт, които се вслушват в по-висшето аз, трябва да бъдат водачи на останалите, които ще са изплашени и объркани. Забележете, че стареите, най-силните демони, искат да направят това унищожение безболезнено не за тези, които трябва да бъдат унищожени, но за съсъздателите техните човешки помощници, които ще трябва да станат свидетели на разрушението. Този материал продължава с страници, но предходните параграфи достатъчно добре показват мисловната настройка на госпожа Хюбърт и на гласовете, които я напътстват. Преди почти 2000 години апостол Павел предупреждава да се пазим от слушане на когото и да било, който изопачава Божието Слово. Но ако и сами ние или ангел от небето ви проповядва друго благовестие освен онова, което ви проповядвахме, нека бъде проклет. И не е чудно, защото сам Сатана се преобразява на светъл ангел Галатяни 1, 8, 2 Коринтияни 11, 14 насп. Но явно Барбара Хюбърт не е взела това предупреждение на сериозно. Тя неведнъж е демонстрирала готовност да приеме фалшиви тълкования, които обръщат наопаки или преправят библейската истина. Откровение 21, 5 заявява, и седящият на престола рече, ето, подновявам всичко. И каза, напиши, защото тия думи са верни и истинни. Барбара обаче препревежда този пасаж последния начин, и този, който седеше на трона, ми каза, ето, ще напиша още веднъж чрез писатели на земята, които желаят да ме слушат. Тя съзнателно пренаписва пасажи от Библията, основавайки се на това, което нейните гласове и казват. Има много силно предупреждение в книгата Откровение, което, ако се вземе под внимание, би предпазило Барбара още в началото на нейната одисея в изопачаването. Аз свидетелствам на всеки, който слуша думите на пророчеството в тая книга. Ако някой прибави на тях, Бог ще прибави върху него язвите, написани в тая книга, и ако някой отнеме от думите на тая пророческа книга, Бог ще му отнеме дела от дървото на живота и от святия град, които са описани в тая книга Откровение 22, 18-19. Това, което Господ е изговорил преди 2000 години, се отнася и за днес. Други обединителни събития от 80-те години, Световният ден на изцеление, както се оказа, беше просто кулминационната точка на серия от езотерични събития, които се случват през 1986 година, която беше проектирана от Обединените нации като Международна година на мира. Предназначението на тези събития беше кумулативно да обърне човешкото съзнание към това хората да гледат на света като на едно независимо цяло. Някои от най-значителните усилия от тази година са обобщени по-долу. Милион минути за мир. Едно от събитията, довели до Световния ден на изцеление, беше наречено Милион минути за мир. Аз научих за това начинание чрез писмата на Тръста Луцис, организацията, основана от Алис Бейли. Милион минути за мир издават месечен бюлетин, наречен Минута след минута. В първата статия на този бюлетин те заявяват, това, което стартира в Австралия като проект на Обединените нации, Международната година на мира, бързо прерасна в световна инициатива, като над 40 страни вземат участие. Друга тяхна публикация, наречена Сборът на твоите мисли, обяснява, че тяхната цел е била да съберат залози не от пари, но от мисли на мир. Тези милион минути, състоящи се от мисли на мир, се простират от 16 септември до 16 октомври 1986 година. Организаторите наблягат на факта, че хората се свързват с другите чрез мислите, независимо от религиозните, традиционните или политически различия. На втора страница от тяхната уводна статия те говорят за концепцията за стотната маймунка и продължават, казвайки, има две предпоставки. Първо, трябва да се поддържат чисти мисли за относително дълъг период. Второ, критичният брой хора трябва да мислят мисли на мир, за да може тенденцията на мислене да стане общо съзнание.
Този призив за световно единство беше предприет в фоайето на Обединените нации. Параклисът на ООН беше отворен от обяд до 17 часа за хора, които да дарят своите минути на мир. Списъкът от групи и личности, които подкрепят това събитие или активно са работили за неговия успех, включват Ръста Луцис, Айлин Кадиса, основател на Финтхорн, негово светейшество Далай Лама, Институтът по интелектуални изкуства, групата на Уилис Харман, Приятели на Земята, Планетарни граждани, Световната духовна организация Брама Куманис, авторката Сидни Шелдън, многоуважаваният епископ Дезмонд Туту, автор и лектор Мерилин Фъргюсън, сенатор Едуард Кенеди, президентът на Световния съвет на църквите, Църквата на религиозните науки, Съветът на единство в различието и Институтът за човешко единство, изброени са само част от тях. Призивът кулминира на концерта за мир, състоял се в катедралата Свети Йоан Богослов в Манхатън. Приблизително 10 000 души наблюдаваха, докато доктор Джеймс О. К. Йона, помощник главен секретар на Обединените нации, представяше финалното броене на минутите, дарени от целия свят. Церемонията с запалени свещи символизираше заложените умове за мисли на мир. Тази същата църква, катедралата С.В. Йоан Богослов, изобразява Христос на кръста като жена, допълнена с добре оформени бедра и пищни гърди. Негово преподобие Джеймс Паркс Мортън, декан на катедралата, заявява, че откликът на това разпятие бил много положителен. Чудя се колко ли далеч може да стигне богохулството. Събития като тези напомнят за духовната поквара на древен Израел и произлезлите последици. Софония заявява, пророците му са вятърничави коварници, свещениците му оскверниха светилището, извратиха закона. Софония 3, 4. Мир на 21. От друго писмо от Тръста Луцис научих за мир на 21. От 1986 година. Това достигане се случва на 21-я ден на тези месеци, които представляват смяна на сезони – март, юни, септември и декември. Член на Алианса Любов към мира заявява, че тъй като целта била преобразяване на планетата, има смисъл то да бъде посрещано в дните, когато Земята преживява своите естествени промени. Участниците вярват, че колективното мислене на човешката раса е най-могъщата сила в света. Ето защо ръководените медитации са водещи при техните събирания. Като резултат от тяхното организирано действие през 1987 година, в цялата страна бяха изправени над 100 стълба на мир, като посочената причина била да накара хората да мислят и медитират върху мира. Фразата «Нека мирът господства над Земята» е написана на 4 различни езика по тези стълбове. Напълно безплатни телефони са били предоставени за тези, които искат повече информация относно мир на 21-ви. Не е очудващо, че когато един приятел се обадил на посочения номер, операторът, който отговорил, събирал залози за ръце отвъд Америка. Оказало се, че тези две групи работели заедно. Не само това, но Фондацията САЩ за Африка, спонсор на Ръце отвъд Америка, също подпомогнала финансирането на Ние сме светът. Ръце отвъд Америка ще обединят приблизително 6 милиона души уж за да разрешат един от най-големите световни проблеми – глада. Моята цел не е да подроня основателните усилия за облегчаване на глада. Аз знам много организации, особено християнски, които са на предната линия в помощ на тези, които са в нужда. Аз самият съм подкрепял някой от тях. Моето безпокойство е поради внушителните New Age събития на единство и на подбудите зад тях. Без значение колко великодушни може да изглеждат на външен вид, тяхната главна цел е неусетно да ни доведат до единна световна политическа, икономическа и религиозна система. Първото пробягване на Земята през 1986 година. Ние преживяхме също така и първото пробягване на Земята. По общо мнение целта на това събитие е била да обедини хората от целия свят, запалвайки световно чувство на надежда за бъдещето. Участие с $500 позволява на човек да носи факела 1 км по определената пътека около Земята. УНИЦЕФ най-много се е облагодетелствала от всеки приход, постъпил от проекта. Факелът напусна Обединените нации на 16 септември деня, в който стартира милион минути на мир и премина през хиляди бегачи, преди да се завърне. Първоначално той трябваше да се върне на Обединените нации в навечерието на Нова година, но поради предполагаеми финансови трудности беше върнат малко по-рано. Това показа, че повечето от хората в света все още не са хванали видението.
Ватиканска интерфейт конференция през 1986 година. През последната седмица на октомври 1986 година, папа Йоан Павел II Римско даде своя дял в популяризирането на световното единство, като покани над 100 лидери от по-главните нехристиянски религии да се присъединят към него в пост и молитва за мир. Сред присъстващите бяха будисти, хиндуисти, зороастрийци, местни американци, индианци, африкански анимисти и укротители на змии. Виртуалната базилика Света Мария Господарка на ангелите в Асизи, Италия, беше изпълнена с роби в най-различни цветове, тъмно-червено, черно, червено и синьо. Един до друг сред публиката стояха гости, носещи златни кръстове, шапки, украсени с пера, и ритуални африкански огърлици. Далай Лама от Тибет, близък личен приятел на папата, също беше там. Последователите на New Age смятат Далай Лама за един от водещите окултни учители в света. Петър Хеблтуейт, секретар на Ватикана, обобщава за Национален католически репортер. Папата, скромно, но безусловно, направи себе си представител на всички световни религии. Неговите думи оформят значението на това събитие. Докато вървим в мълчание, ние хвърляме сянка по пътеката, по която върви нашето човешко семейство, било то сянка на омраза, ако се провалим в това да се приемаме един друг с любов, или на съвместно пътуване към нашата възвишена съдба, ако осъзнаем, че другите хора са наши братя и сестри. Или се научаваме да ходим заедно в мир и хармония, или се отчуждаваме и разрушаваме себе си и другите. Аз не казвам, че християните не трябва да подкрепят усилията, съдействащи за мира, който може да спре безсмисленото страдание на хиляди хора, причинено от войни и революции. Аз подкрепям всяко сериозно усилие за довеждане на враждуващите страни да обсъдят заедно различията си. Но не виждам как бих могъл да превъзмогна духовните различия, които имам с будистите или с укротителите на змии. Не мога да си представя хора като Петър, Яков, Павел и другите от Ерусалимския съвет от първи век, да се срещат с хора от религии, вдъхновени от Сатана, поради каквато и да е цел, освен да им кажат за спасителната благодат на Господ Исус Христос. Не е възможно единство на истинското християнство с езически религии. Интересно е, че организацията, подкрепяща Ватиканската интерфейт конференция е Тръстът Луцис. Тяхната брошура съобщава, друга насърчителна инициатива беше поканата от страна на папата към лидерите на различни световни религии да се съберат заедно в Асизи, Италия, в духа на С.В. Франциск, за да се молят за мир. Нито една формула или церемония на поклонение не беше наложена и ние разбираме, че това характеризира новата световна религия, курсивът е добавен. Колко странно, организация, която първоначално е основана под името издателска компания Луцифер, подкрепя и аплодира инициатива на християнски лидер. И колко странно, че папата беше избран през 1994 година. За мъж на годината от списание Тайм, издание, което последователно подкрепя глобализма и нехристиянските ценности. Хармонична конвергенция. Разчитайки на инерцията от Световния ден на изцеление, Световният конгрес по просветление World Congress on Illumination организира събрание на 2500 работници на светлината в Хонолулу, Хавай на 16-22 август 1987 година. Събранието, което трябваше да се придържа към темата за единството и единомислието с природните сили, беше организирано заедно с празнуванията на хармоничната конвергенция, провеждащи се в световен мащаб същата седмица. Патриция Дайан Котеробълс, президент на New Age Кото изучаване на човешката цел, заявява в своя бюлетин от 4 март 1987 година. Има много знаци от древните календари и съвременно вътрешно водителство, че 17 август 1987 година е ден с най-голяма важност. Ние бяхме ръководени отвътре да организираме световна дейност по това време, която ще послужи като средство, чрез което работниците на светлината от целия свят могат да се съберат заедно, да се срещнат един с друг и да съставят чашата на обединение. Тази дейност ще се организира на бойното поле на мира и хармонията, които пулсират в Diamond Head на Хаваите. Една следобедна сесия на тази конференция беше озаглавена семинари на пътстваща визуализация за изпълване с енергия на нашата обединяваща чаша на служене. Тези думи напомнят за едно Божие описание на фалшивата религия от последните дни. Откровение 17,
4 заявява, жената бе облечена в багреница и червено и украсена с злато, с скъпоценни камъни и с бисери, и държеше в ръката си златна чаша, пълна с мръсоти и с нечистотиите от нейното блудстване. Една организация в Болдър, Колорадо, наречена Хармонична конвергенция, казва следното относно това събитие. Хармоничната конвергенция е съзнателно свързване на хора, за да подкрепят еволюционното обръщане от разделение към единство и от страх към любов. В активната зона при изгрева на Слънцето на 16 август на свещените места по цялото земно кълбо ще се съберат 144 000 души. Те ще се съединят на тези акупунктурни точки на Земята, за да създадат резонантна връзка между универсалните енергии и Земята. Тук виждаме смесица от New Age и да е еволюционната промяна на съзнанието с ориенталски вярвания в земната енергия, изразяващо се в акупунктура. Този шаблон е в съгласие с пантеистичната склонност на окултистите, които гледат на майката Земя или Гея като на свещена. Желанието на организаторите да изразят единство с всичко живо и тяхното ударение върху местата за езическо поклонение по целия свят, разкрива техните окултни склонности. Хората, които спонсорират това събитие, като Барбара Хюбърт, са запознати с книгата Откровение, но изопачават нейното значение и се опитват да я приспособят към своята собствена теология. Избирането на 144 000 души Откровение 7, 4 и споменаването на златната чаша Откровение 17, 4 не оставят никакво съмнение относно техните намерения. Разгръщане. Събрани заедно, всички тези усилия от 80-те години на 20 век разпалват пламъците на движение за единен свят по един невиждан начин, като съдействат New Age събитията да станат по-многобройни и концентрирани. В последвалите години плановете на строителите на Водолея като Джон Прайс и Барбара Хюбърт значително набират сили и заедно с окултистите стават все по-открити и воинствени, срещу християните, които стоят в своя път. Диксат Фен Диксот Пхен, основателят на New Age активисти, разкрива враждебната и измамна природа на тази битка на последното време. Сат Фен се хвали. Едно от най-големите преимущества, които имаме като New Age-ери, е, че щом окултната, метафизична и New Age терминология бъде премахната, ние ще имаме концепции и техники, които ще са много приемливи за цялото общество. Така че ще можем да си сменим имената и да демонстрираме сила. Правейки това, ние отваряме New Age вратата за милиони, които по правило не биха откликнали. От друга страна, новородените християни, нашите най-гласовити противници, свързват всичко с кръвта на Христос и с Библията. Но нашата движеща сила ще стане толкова велика, че обединените усилия на всички противници не биха могли да ни спрат, освен ако не го направят политически. Законите са единственият начин, по който може да се спре израстването на New Age вътре в съзнанието на нашето население. Активисти на New Age, насърчавам ви като личности да обхванете семействата си, приятелите си и колегите си и да влеете New Age концепциите и New Age съзнанието във всяка област от вашия личен свят, от офиса до брич клуба, от класната стая до малката лига. Очевидно New Age-ерите си имат план. Те се стремят да проникнат и завземат всеки сегмент на обществото със своите окултни вярвания и не възнамеряват да се оттеглят. Те ще продължат своето занимание, докато тяхната цел за нов световен ред не бъде постигната и проблемът с християнството не бъде елиминиран. За щастие те ще успеят само за кратко време. Както ще видим, Бог има свой собствен план за единство и той не е този, представен от Ашер. Божието единство се основава на истина, а не на измама. Неговият план е съвършен и ще просъществува през вечността.